Здравейте хора, днес ще играем на Minecraft част 2. Може и да има повече части, тъй като аз нямам време да играя много, тъй като сега съм на училище, но съм отишъл до вкъщи и се опитвам. Както ви казах в миналия епизод, съм оставил на Creative, на български творчески, защото при мен аз си седя така и зомби може да ме уби и не ми е много добре. Днешната мисия ще бъде... Трябва за 10 минути да я направя, само да я измислих, хора. Да си направя къща първо. Така. И да си взема инструментите. Охо! Мале майко! Това беше уникално. Толкова много айрон, да съжалявам, че го казвам. Толкова много айрон никога не съм виждал през живота си. Така, отиваме там. Как мрази тази вода. Как мрази планините до някъде ми кефичи. Ми дават много айрон. Ако чуете какъв този звук, аз просто си играя в тоалетната. Не говоря, че съм на тоалетна, ама в момента си играя в тоалетна, защото всички мои родители работят в хола и не мога да им пречам, докато снимам видео. А баща ми е на работа. Да, не. Въпрос е къде ще си построя. И хора, пак съжалявам, ще пусна да е ден, защото не мога да оцеля, както казах в миналия епизод, не съм Minecraft Pro. Но съм Minecraft играч все пак. Кажете ми, ако ви също така към 5 часа, тъй като сега е 2, към 5 часа ще се опитам да оправя коментарите да са включени, ако някой не ме е блокирал. Но... Да. Как мрази тази пърпас. Къде ме изпрати? Лъвски скок! Мале, къде отидох, бе? Само за последно, че ох! Не! Бъгна! Така време отново за лъвски скок. Не точно. Хуй! Мале, къде надолу ме изпрати той? И даже намерих пещера. Даде ми лек екстра. Бе, човек, искам да слезна от тази... Не! Съжалявам. Естествено, че ще го пусна, защото не мога просто. Това е отвратително. Ако някой ме разбира. Какви си тия вълци, от кога има апдейт на Minecraft? Тук ще се заселя. Само да ме нападнат. Але много малко храна имам. Хора, надявам се да оцелея, защото с толкова малко храна и аз не мога... Какъв той е вълк, бе, брат? Какъв си ти, бе? Той... Яр... Стер. Той е някакъв друг. Така, да почваме. Тук.
Не там. Тук. Тук. И сега, ако той ме нападне край, трябва още няколко етажа да ги кача. Значи на 4 етажа трябва да ги кача. Хоп. Верно по най-тъпия начин да стана. Не, трябва да сложа. Ай, удари ме и да знаеш какво ще стане с теб, тъп вълк. Хоп. Поне, ако смятате, че не съм голям читър, ще ви благодаря много, защото ясно се вижда, че не съм читър, тъй като аз такова не строя къщата си на креатив и не съм ганер. 1, 2, 3 равно. Не. Скачваме. Лъвски скок. Лъвски гнус. Така, сега е време да слагам и дъските. Хора, май... Тъй като аз знаете, че съм на училище, не мога да играя много, но ще се опитам по най-бързия начин. Мале, кога стана 7 минути видеото, бе? Ох, трябва да съм бърз. Следващата цел, пак ще я направя днес, но обаче след около няколко часа, защото аз нямам много време. Когато очаквайте новото видео след около 2-3 часа. Така. Айде. Добре, последното. И сега единствено. Мръдни беше Камаро. Така викам на кучетата в днешното поколение. Сега как се правише врата? Че аз не съм много добър Майнкрафт. Ето така. Не въглища. Що сме 3 врати? Не дърт. Как ми страшно ми бъгва. Верно ли 3 дъски не ми се стигат, за да си направят тъпата? О, не, хора. Има шанс да умра. Дано не. Бързо. Къщата ми за сега се получава готино. Проблемът е, че... О, добре. Хоп. И са. Едни главни неща направим. Най-трудният проблем. Трябва да съм много внимателен. 8 дървета. Кой може да вземе толкова голямо развитие? Хоп. Са. Охо, 32 дъски ще ми стигне за покръвче готино. Това е за сам. И... не, оставяме още малко. Трябва да си направи стълбички. Те се правиха. Що направих толкова, не знам.
както чухте, днешната цел е тази. Следващата пак ще си подобря къщата. А сега, както знаете, пускам се на Creative, влизам в къщата си, невероятната ми къща и ви казвам чао от мен.